Хора, вчера искам... Колко от вас видяха видеото ми? Христо Ботев е готов. Подписан с автограф. И някой ще го получи. Някой от абонатите ми. Защото наистина сме почнали да се забравяме. Скоро очаквайте видео в канала ми, в което обяснявам за тази личност. Само 6 човека са видели. Ето първи път, подписан. Чакам някой да се посебе. Като да се замете го това като giveaway, само че по-странен giveaway. Така че да, общо